Както бях поел ангажимент към вас преди завръщането ми като тренер на националния отбор, ви обещах, че веднага след завършването на квалификационния турнир за Олимпиадата ще дам пресконференция, за да изясня отново за пореден път бъдещето си като тренер на националния отбор. И реалната ситуация към настоящия момент. Доколкото до момента няма подадена оставка от господин Данчо Лазаров, потвърждавам предварително обявеното от моя страна, че ако няма промени в управлението на Българска федерация по волейбол, ще предприема действия по прекратяване на договора си като треньор на българския национален отбор. Причините да поискам оставката на господин Лазаров са три. Тук искам да добавя веднага, още преди да започна да ги изяснявам, е, че в началото по много емоционален начин исках да ви разкажа всичко, през което трябваше да премина аз и състезателите през последните година и половина. Именно и за това не говорих вчера, а исках да си дам време да обмисля ситуацията, за да ви кажа всъщност днес важните неща. Реших, че е по-правилно да не изпадам в битовизми, тези, които биха ви били по-интересни, но биха свели спора до междуличностен, какъвто той не е. Моето уволняване от федерацията беше само мотива, а не причината да поискам оставката на Данчо Лазаров. Причините, както ви казах, реалните причини са три. Първата причина е неефективното управление на федерацията. Скандали във всички видове волейболни първенства. Визирам незавършилото първенство по волейбол за мъже със служебна победа на финала. Неиграния плейоф при жените. Скандалите между родители в детско-юношеските първенства. Управителен съвет от над 20 членове на федерацията. Което смятам, че е нереално. Даже компания от ранга на General Motors няма 20 човека управителен съвет. Смятам, че това е абсолютно неефективно. Липса на мандатност на членовете на управителния съвет и на президента. Основателни съмнения за съществуването на фиктивни клубове с цел осигуряване на мнозинство при взимането на решения. За което предлагам да бъде извършена проверка, доколкото вече има пуснати жалби по въпроса. Скандалите на предишната Олимпиада, конфликта на интереси, който според мен очевидно съществува, предвид на факта, че господин Лазаров е президент на федерацията и собственик на клуб, може би не документално, всички вие знаете, че това е факт, и има под договор по-голяма част от състезателите от националния отбор с действащи договори. Както и редица други безпринципно взети решения по отношение на трансфер на състезатели от един клуб в друг, спирането на състезателни права на млади играчи с цел преминаването им на състезателните права от един в друг клуб. Това всъщност е първият пункт, по който искам оставката. Втория е непрозрачното управление на финансите на федерацията. Липсва информация по отношение на приходите от спонсори, рекламни и телевизионни права. В дневния ред на общото събрание не се включва отделна точка
за приемането на аудиторските доклади, въпреки изискването на закона за юридическите лица с нестопанска цел в тази връзка. Това създава основателно съмнение, че това се прави целенасочено, за да не повлияе на решението на общото събрание. Факта, че в аудиторските доклади има данни, че аудиторите са установили непотвърдени информации от финансовите отчети на Федерацията, отнасящи се до големи по размер задължения. Това може да се провери в специален регистър на Министерството на правосъдието и могат да се вземат всички финансови отчети и аудиторски доклади на Федерацията. И на трето, но не последно, на последно място е неизпълнението на конкретно поети задължения на Федерацията в моя договор. Като подчертавам, че не става въпрос за лични условия. Става въпрос за стратегическото развитие на волейбола и веднага ще ви прочета една точка от моя договор, в която Българска федерация волейбол ще доразработи до края на 2011 година програма за стратегическо развитие на волейбола в България през следващите 5 години. Тази програма следва да бъде съгласувана с националния треньор и директора и подложена на обсъждане. Приемането на промени в програмата следва да бъде съпътствано с развитието на правила, критерии и други вътрешни организационни управленчески документи. В тази програма следва да бъдат включени най-малко следните въпроси относно вътрешното първенство по волейбол за мъже, жени, юноши и деца, строги правила за клубовете и президентите, задължително поддържане на детско-юношески отбори по клубовете, квалификация за треньорите, треньорски курсове, курсове за скаути, курсове за физически треньори, организиране на ученически, работнически и други първенства, построяване на волейболни игрища и площадки, създаване на Б-национален отбор, популяризиране на волейбола и предаването на волейбола по телевизията. Това е част от програмата, която одобрихме и която вписахме в моя договор при подписването и пристъпването ми в длъжност като треньор. Не искам да ви чета останалите части от договора, които разглеждат много от такива детайли, които също не са изпълнени, като екипировка и други такива неща, защото не ги считам за толкова важни. Не искам да ви убеждавам и това, което трябваше да преглътна за година и половина като лични обиди и нападки и абсолютни инсинуации по отношение на моята персона и в качеството ми на треньор. Всички дразги, които бяха създадени или опитаха да създадат в отбора. Така че към настоящия момент аз потвърждавам решението си да предприема действия за прекратяване на договора си като тренер на националния отбор. Тук искам да декларирам пред вас, че не искам оставката на президента и промени в управлението на федерацията, за да заема какъвто и да било пост в управлението, но считам, че има предостатъчно основания за подаване на оставка не само на Данчо Лазаров, а и на всички членове на управителния съвет. И разбира се, избирането на нов такъв. Към това искам да добавя, че в предвид на тежката в момента ситуация с изключително така кратките срокове, в които националният отбор трябва да продължи участието си в Световната лига, имайки предвид факта, че не бих искал след мен да бъде потоп, утрешното пътуване на националния отбор е подготвено, а не както преди малко заяви един от членовете на управителния съвет Любо Ганев. Билетите за състезателите са закупени. Разбира се, от федерацията зависи кой ще пътува и кой ще бъде треньора, но при необходимост щаба на националния отбор, който е тук в момента,
с изключение на Камило Плачи, който е в болница, знаете. И тук на първия ред присъства и кондиционалният ни треньор Ецио Брамарт. Тези хора с висок професионализъм и съзнание са готови да продължат да изпълняват задълженията си и да помогнат на отбора до когато това е необходимо. Това, разбира се, не променя факта, че аз държа на нещата, които току-що ви казах, и на думата си. В този смисъл смятам декларацията си за достатъчно ясна и бих искал да предоставя думата на Матей, който също иска да ви каже нещо. Тази вечера съм тук, за да кажа моето решение, тъй като доста време то така ми сеше като нещо, което ще се случи в бъдещето, и смятам, че е момента за това решение дойде. В тази връзка искам да кажа, че аз съм крайно разочарован от федерацията и от хората, които взимат решенията в тази федерация. Лично смятам, че техните решения са изцяло в ущърб на българския национален баскетбол. Също така смятам, че те са провокирани от лични интереси и цели, които са несъвместими с националния отбор. Аз лично смятам, че всичко това, което се разигра в предишната квалификация, т.е. на финала на предишната квалификация, вече го казах и го потвърждавам още веднъж, е редно тези хора да си подадат оставките, тъй като неща правени по този грозен начин не се правят никъде. И който си позволи такова нещо, най-малкото трябва да има доблестта, да си поема отговорността и след това да си признае грешката и да си отиде. Тъй като аз нямам власт да искам или да взимам оставки, това, което аз мога да направя, е да напусна българския национален отбор по волейбол. Тъй като с тези хора аз не смятам, че българския национален отбор има бъдеще. Аз не смятам, че с тях мога да работя. Не мога да имам доверие в техните решения. И по тази причина моето решение е да напусна. Благодаря.